Скоро след обединението на Горен и Долен Египет, около 3100 година преди Христа, тогавашният владетел Нармер трябвало да накаже бунтовническите либийци, които живели в западната делта на Нил. За да увековечи победата си над тях, той оставил каменна плоча и церемониална Боздуганова глава в храма в Нехен. Сцената, изобразена върху Боздугановата глава, е описана плячката, която египетският владетел добил при своята победа. 400 000 крави, 1 422 000 кози и 120 000 пленници. От тук виждаме, че по онова време египтяните са имали напълно развита бройна система, която им е позволявала да изброяват неограничено големи числа, като добавят нови символи за по-високите степени на десятката. Египтяните използвали десетична бройна система, в която за всяка степен на десятката съществува отделен символ. Нулевата степен на десятката, числото 1, се изобразява с права чертичка. Иероглифа за първа степен, числото 10, има формата на отпечатък от пета. Втора степен, 100, изглежда като навито въже. Трета степен, 1000, е с формата на лотос. 10 на четвърта, 10 000, е като огънат пръст. 10 на пета, 100 000, е като попова лъжичка. А иероглифа за 10 на шеста, 1 милион, представлява човек вдигнал ръцете си в удивление. За да запишем числата от 1 до 9, бихме повторили необходимият брой пъти числото 1. 2 единици са 2, 3 единици 3 и така нататък. С повтарянето на съответните символи бихме получили 20, 30, 40, 500, 600 и така нататък. Обичайната посока за записа на числата била от дясно наляво, като започва с тези с най-висока стойност. Въпреки това египетската бройна система не е позиционна. Така че в какъвто и ред да разместим символите, стойността, която е записана с тях, няма да се промени. Нека сега прочетем едно число записано с иероглифи и да го запишем в нашата бройна система. Виждаме една чертичка, което значи една единица. 5 десетици, 3 стотици, 2 лотоса, значи 2000, 3 пръста, значи 30 000, 4 попови лъжички, което значи 400 000 и едно човече за 1 милион. Като съберем всичко, получаваме 1 432 351. Събирането и изваждането се изпълняват много лесно в египетската бройна система. При събирането просто записваме еднаквите символи заедно и когато станат 10, ги заменяме с иероглифа за съответната степен на десятката. За да съберем числата 24 и 197, първо ги записваме с египетски иероглифи и виждаме, че 24 и 197 имат 11 единици. От тук получаваме една десятка и една единица. Общия брой на десетиците също е 11, откъдето идва една стотица и една десетица. Имаме още една стотица от 197. Така записваме получения резултат от сумирането като 221. По подобен начин става и изваждането, чрез премахването на символите на едното число от другото. Понякога се налага заемане, при което символ за по-голямо число бива записан чрез 10 символа за по-малко число. Нека, например, от 141 извадим 13. В 13 има 3 единици, а в 141 само една. Затова ще използваме заемане и една от десетиците в 141 ще запишем с 10 единици. Така вече числата са записани в подходящ вид, за да можем просто да извадим символите на едното от другото и да получим резултата – 128. В следващото видео ще видим как египетските математици са се справили с действията умножение и деление. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала, за да не пропуснете следващите видеа от поредицата за история на математиката.